Представяме ви апартамент в квартал Лагер на улица Вълчик на 5 минути от метростанция Красно село, трамвай 4, 5 и 11, автобусни спирки. Удобна локация за млади хора, семейство, студенти, двойка, няма значение. Апартамента, започваме да снимаме видеото, се състои от коридор. Може да се наеме с една спалня, да се ползва, може и две спални. Това е баня с тоалетна голяма. Отоплението е на ток, има и климатик в една от стаите. Всички електроуреди, без миялна машина. Голяма баня с шкафчета. Ниша умивка. Имаме мокро помещение с пералня, конвекторни радиатори. Това е една от спалните. Вътрешен изключително топъл апартамент, югоизточно изложение. При зимни условия почти не се налага да пускате отопление. Това е гледката от едната спалня. Има гледка и към витуша. Това помещение е трапезарно, но може спокойно да се сложи второ легло и да се ползва като втора спалня. Има достатъчно място, достатъчно голямо е помещението. Ще публикувам снимка с как е било ситуирано легло в тази стая. От тук отиваме към дневната част. Хубава мека мебел. Това е кухнята.